И здравейте хора, сега ще играем Steam World Dig, a Fistful of Dirt. Започвам нова кариера, там подобна е на Терария, само че един вид има повече действия в тази игра, няма сървъри и така. Има мисии и сторилайн с добър интерфейс също. И горе има мини-мап, който да показва на къде трябва да се запъти, за да изпълниш мисията. И получихме кирка. Сега се копае. Опа. Сега се връщаме за нова мисия. Сега трябва да изкопаем една дупка, за да намерим ръчката с кирката. Да, това е гадно. Да, връщам се и след малко. И да, върнах се. Тук зацепи яко. Тук е задръстена улица. Без изход е. Тя се кача Да, ето е ръчката. Сега се връщам на същото място. Минахме първо ниво ли е това? Не. И тук сейваме играта. Това е мината. И това е за апгрейди. Там сигурно трябва да събера малко руда. Да. О, още руда.
Това коло е? Да. Не знам за колко вода трябва да копая. Вече са минали 5 минути и 3 секунди. Знам го. Опа. От тук нищо не може да се вземе. Това е копър. Боже, не така копър. Ай! Оф, не съм се сблъскал с чудовището до сега. Ей, добре. Хубава игра е. Сега трябва да мира друг път. Ще оставя линк към играта към един GameTorrent. Торрентче за игри, нека за Мунда, напротив. Там нещо игрите не са толкова актуални. Например, 2008 там не знам, бяха едни от най-старите игри, а в този сайт са качени най-актуалните от 2008, например. Не е задължително да е за 2008, от времето, през което се издание, са качени там. Пък за Мунда... Да, ще оставя линк към описанието. Сега трябва да се върна. Боже, ако от първата рода трябваше да се върна, тук аз се самоубия. Един епизод ще става долу-горе около 15 минути. 15-20 минути. О, боже. И ето е Дороти. О. О, Sharp Pickaxe. Добре, играчката като цяло ми кефи. И това е екран с апгрейд. О, да. Добре. Сейвам играта. И да, тази... Пак трябва да експлорвам. Казаха, че тази кирка ще ми помогне да стигам по-надълбоко в мината. О, да. Това позволя да си взема апгрейд. О, не знам какво значи това. И там също има руда. О, да. О, не. Добре, това къде е? Добре, връщам се след малко. И да, продължавам. Стигнах... Да, това нещо като гравел в Майнкрафт. Хоуи! Не бегай.
Добре, сега трябва да си... Ох, стига е! О, боже! О, да, това е яко. О, спидбут. Сега трябва да се връщам обратно. Holy shit. Ако ми каже да се върна, ще му бъда благодарен. Добре, ще опитам от тука. Сега ще кирката тука ни става за тия камъни. Камъци. За тия камъци. Айде! Добре. Ей, Дъмбо, къде бе? Ох! Holy shit! Ето е родата. Да не кам сега копър. Айде, кога ще отида в проклетия град? Сега ви знам колко дълъг. 11 минути. Добре, като ставим 20 минути, спирам епизода. Да, сега накъде? Ей, той са апгрейд, това ми харесва винаги, като срещна ми харесва. О, хилт. Добре, добре, добре. Добре, имам още 8 минути. Да, иначе играта кефи. Вие си тегли игрите оттам. Първо, защото има голямо разнообразие от заглавия. И то яки. Не, още надолу. И аз като видях тази мина, си казах, пази Боже, ама... Защото да се призна не е приятна. Айде да и се спамва сега, бе. Ботлик. Добре. Боже, тя къде е мината, аз къде е копая? Оле, Боже! Се наложи да копая надолу. И сега ще кажа, защо не скипнеш просто? Ами защото това не е игра, в която можеш, едно и също се случва, за да кажа и така ще скипна този момент. Така да ето е дълго очакваната мина, а какво се оказа? Скипнах този момент. Оле! Добре, какви са тия досадни, подобни на гравел неща? Трябва да се кача нагоре, но нямам представа по какъв начин. О, да, стана. Бе! Нагоре!
Тичай. Добре. Тичай, пешо. Кой ти е? Че то ме удари, не е честно. О, какво е това? Holy shit! Беги, бе! Умрях! Къде се оказах? Ще пусна клип. Върнах се. Малко ми цепи, но това е от типовете лак търпим. Тъй като не знам защо. Но има там телепортове и разни други глупости, смахна мишката. Падай, бе! Този не мога да го убия. Скри се в някоя дука, бе! Умря ли този? Умря. Остават още 4 минути. Айде, 3 минути и половина. О, Steam Jump. Сега намерих телепортче. Но къде беше това телепортче? Аре. Ще намеря изход до горе. Боже, там трябва да ходя, бе. Майко ме. Боже, аз мисля, че просто към къщи трябва да мера пътя, пък тока се оказа. Трябва да стигна горе. Но честно казвам, нямам си представа как ще стане това. Това е Steam Jump. О, да. Заредих се с вода. Да, това е наистина добра игра с добър замисъл. Постигнат замисъл, естествено. О, чакай се заредя. Той скок не трябва да се изпуска. Ще стигна ето тук в тунелите и ще прокопая вече към желаната дестинация, както го наричам. Добре, ето го къде е. Ето тук. Олеле, майчите. Поздрави от майка ти. Ха-ха. Имам мисъл от една матка. Но ще спомням вече Кейв след следващия епизод. И да, надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте палец нагоре. Абонирайте се. Благодаря ви за многото абонати и сте гледания на първия ни клип. Да. И да, това беше. Ще правим поредици на още много игри. Няма да са само тези двете с Майнкрафт. Сега се обясням докато стане точно 20 на минута, но това няма да се случи. Добре, чухте всичко и чао!